Здравейте! So, Today we're going to read a traditional Bulgarian story, what would be something like a fairy tale. So, what would you say about Bulgarian stories? well, as you know, we went to Norway not long ago, and we bought this, which is like some Norwegian folk tales, and it really reminded me of Bulgarian folk tales because it's like some super long stories, and you kind of forget like the beginning by the end. So. Yes, it's really not like there's the beginning and then there is this very clear link till the end. I would say it's more like a succession of separate stories. It's like, you start with like a golden swan and like you end up with like some golden dragon and a golden apple or something. Let's see how it goes exactly. So, let's look at some vocabulary. Раждам. To give birth. Обикновен. Ordinary. Узрявам. To ripen. Хала. Dragon. Чудовище. Monster. Откъсвам. To tear, to pick a plant. Орех. Walnut. Разсейвам се. To get distracted. Бучене. Roar. Борба. Fight. Размахвам. To slap. To flap. To flap your wings. Not to slap, I prefer. Okay, Or to you can slap someone as you flap your wings. Fair enough. Следа. Trace. Пещера. Cave. Изтеглям. To pull up. Дъно. Bottom. Bottom of, some kind of container, for example. Дворец. Palace. Девойка. Young woman. Пленник. Captive. Пръстен. Ring. Потичам. Start running. Тека is to run for water. Yeah. And орел. Eagle. Alright, so brace yourselves, here comes the story. It's called Тримата братя и златната ябълка. Which means? So the three brothers and the golden apple. Alright. Имало една жена с трима синове. До тяхната къща имало много красиво ябълково дърво. Всяка година то раждало само една ябълка, но тя не била обикновена, била златна и светела силно през нощта. Всяка година, точно когато ябълката озреела, през нощта долитала една хала. Страшно чудовище с големи криле и откъсвала златната ябълка. Една година най-големият син казал на майка си: „Майко, тази нощ аз ще пазя ябълката.“ Той седнал под дървото, взел си орехи и започнал да ги яде. Скоро обаче той заспал. През нощта дошла халата, взела ябълката и отлетяла. Когато момчето се събудило, ябълката вече я нямало. На другата година средният син решил да опита. „Аз ще пазя ябълката“, казал той. Той също седнал под дървото, ял орехи и чакал. Но се разсеял и не усетил как халата дошла и пак взела златната ябълка. На третата година най-малкият син казал: „Майко, този път аз ще пазя ябълката.“ Вечерта той се качил на дървото и седнал близо до златната ябълка. Чакал дълго и не заспал. Към полунощ задухал силен вятър. Небето потъмняло и се чуло страшно бучене. If you want to make some sound effects. Some roar. Халата долетяла към дървото. Момчето не се оплашило. Той скочило и ударило халата с ножа. Започнала голяма борба. Накрая халата изревала от болка, размахала криле и избягала ранена. Wounded. Най-малкият син откъснал златната ябълка и я занесъл на майка си. На сутринта той събудил братята си и им казал:
Халата е ранена, да тръгнем след нея. Тримата тръгнали по следите от кръв и стигнали до една много дълбока и тъмна пещера. Първо слязал най-големият брат, вързан с въже, но по средата се оплашил и поискал да го изтеглят. После слязал средният брат, но и той се оплашил. Накрая слязал най-малкият брат. Той стигнал до дъното на пещерата. Там видял голям дворец. В градината пред него седели 3 млади девойки. Те били пленници на халата. Момчето влязло в двореца, намерило халата и я убило. После освободило девойките. Той вързал първата девойка за въжето и братята я изтеглили. После вързал втората. Накрая останала най-малката и най-хубавата. Момичето му дало един пръстен и казало: ако братята ти не те изтеглят, този пръстен ще ти помогне. После я вързал за въжето и тя се качила горе. Но братята не спуснали въжето обратно. Земята се отворила и момчето паднало в долната земя. Там той дълго вървял сам, докато стигнал до една малка къща. В нея живеела стара жена. Тя плачела, защото един змей не давал вода на хората и изяждал млади момичета. Момчето намерило змея и го убило. Водата потекла отново, а хората се зарадвали много. Царят му казал: поискай нещо от мен и ще ти го дам. Момчето отговорило: искам само да се върна у дома. Един голям орел се съгласил да му помогне и го отнесъл обратно на горната земя. Когато момчето се върнало, братята му се карали кой да вземе най-малката девойка за жена. Тогава тя казала: ще се омъжа за този, който ми направи вълшебни дрехи. Всъщност, само с вълшебния пръстен на малкия брат можело да се направят вълшебни дрехи. Той победил. Направили голяма сватба. А ябълковото дърво до къщата и до днес ражда по една златна ябълка всяка година. Дълго е. Готов ли си за въпроси? Горе-долу. Какво интересно дърво имали тримата синове в градината? Ами, не е обикновен дърво. Обикновено дърво? Не е обикновено дърво, защото порасне. Okay, if you want to use the tree as a subject, you would have to use Rajda, gives birth to, okay? Yeah. Ражда златни ябълки, or на дървото растат златни ябълки. Да. Окей. Кой от синовете убил змея? Here I'm using it as synonyms, by the way. We had llama, змей. It's all like a dragon. Dragons, yeah, dragon. yeah. Най-млади. Най-младият или най-малкият син. Най-малкият. По-големите братя добри ли били? Не. Защо? Какво направили, например? Спият. Заспиват? Заспиват. Okay. И се страхуват се и да. Помагат ли на малкия брат да излезе? И не помагат на най-малкият брат да излезе. Кого срещнал малкият брат в долната земя? Някакъв цар. Да, срещнал цар, още един змей, възрастна жена, стара жена. Стара жена, да. Орел. Да. Много нещо. И последно, как малкият брат спечелил хубавата девойка? Той прави
не прави на дрехи. Да. Точно така. Прави вълшебни дрехи с вълшебния пръстен, който девойката му е дала. Okay. So, very kind of straightforward story. Okay, well, thank you guys for listening. Благодарим. Моля, лайкнете, харесайте, абонирайте се, subscribe и ще се видим скоро. Чао! Чао!